in this one. There you go. We need to run. Other way. There you go. Put over these four. От двете страни трябва да го сложиш, от другата страна трябва да има. Тук са две, виж. Едно такова и едно такова. Натискай това. О, wait, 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 wait a minute, we need to skip one. This one goes first, then this one. Okay. You're doing okay? All right. Yeah, okay. Следващото кое трябва да намериш. You're close. You're close. Nice. Yes. Виж, трябва да има нещо. What do you think we're missing on number seven? Yeah? What's on number seven? We're still missing something. What do we have on here that we don't have on here? The windshield, yes. Right. Така, тук има нещо, което е... Има ли други стъпки? Да. Добре. Тук има едни неща сложени. Какво са? Now look, we put these two together. This one and this one now. Тука? Тука ли са? Look, look at your picture. Follow that red line. You see that red line? Не, има нещо друго. This one's on bottom. See that? Има нещо, което стърчи, Лиза. Има нещо, което стърчи тук. Виж, това не се сложило правилно. Това не е правилно, Лиза. Извинявай. Yes! Well done, sweetie. Това е по-назад. And we're missing one thing. Значи това слагаме на първото. This thing. После слагаме и това на така. Nicely done, Allison. После е това стърчи. Виждаш ли как стърчи? Само, че то е само три. Я го пребърквам. С три. Има ли това едно, две, три, четири? Има ли с три? Едно, две, три. Awesome, Allison. Well done, you did it. Where's your ship? This is your ship. Это cool? Да, да, да. We can take it home. We have all those Legos. Cool, huh? All right. Много no. Добре, така. Сега са тези две точки по среда. Давай, ще го натисна. И още едно такова трябва. Обърни ги всичките, да ги видиме кои са. Ей, това е май. Ей, това. Ей, такова трябва да намериш още едно. Такова! Сега едни триъгълничета малки. Ей, такива триъгълничета ни трябва. I finished the four, Jacob. I win the song. No, Jacob, no, whoever wins second wins. I'm gonna win second. Wait, no, there's still more. Aha! There's still more. But I can still win second. You're just building as slow as you can now, aren't you? No. Whoever finishes second
I know. Добре, после? После обръщаме. Тези са от другата страна. Я да видим сега. Трябва да намерим едно такова, което да е обърнат. С три. Ей, това е с три. И после да му сложим две кръгли. Две кръгли. И би тези. Да. Тук? Да. Дай да го натисна. Ето така. И това така. Ето готово. Това какво е? После какво имаме? Едно е такова, виж. Едно черно. Обръщаме го това. И сега слагаме отпред едно черно такова. Отпред, не, най-отпред. Най-отпред на тези. Добре, дай да го натисна. Добре, после. Следващото. Има ей това. Не, първо едно такова. Къде? Тук най-отпред. Така. И после това черното. Кой? Ей това. Къде? Ей, тук. Тук? Да. Натискай го. Натискай го и така. Така. И накрая има едно, дето стърчи нагоре. Има ли едно, дето стърчи нагоре? Да. Това ми прилича. I thought you were like finished on all of them. Къде да го слази, бе? Сега трябва да го натисна малко. Има още 6. Ей, това 6. Не, първо има едно друго преди това. Преди това има едно друго. Нещо не ни се получи това. Чакай малко, нещо не ни се получи това. Да, тук има едно 2. После има едно 4. Тук? Не, едно 4, което е да е цяло. Ей, това ви. Така. Ама нещо... това виж това. Да, това трябва да стърчи. Нещо не ни се получи. No, I just put it wrong again. Да, не знам какво прави. Това трябва да е тук, да. Дай да обърнем сега от другата страна да видим. Това трябва да вземем едно такова. Едно такова. И две ей такива да се сложим. И после това трябва да го сложим върху едно сивичко. Да. Точно. Обърни. Обърни. А, така. Посредата. Посредата го слушам. И сега още едно такова направи. Същото го направи пак. Едно такова. Стимаш. Дел. А, да. Взимаш едно такова. Две такива. И едно такова. Йей! Стада виде! This is making your friend upset. Baba. Dada, Devin. The second one is very, very hard to do. You need a little piece of like a dip with a cream of it. And that's the end of this. Three of the sloshes. Right. И те не стават, може би има едно. Не, мама, плиз! Three pieces.
No, no, this one is supposed to be facing out. Okay? Out. Not side out. Oh, that's not a square. A good baba. Okay. Now we'll leave.